A bokserki prodavatelj? A ti ako ti je ikad daj mi 20 lira da še jam žuta hrana? Da mi kaže daj 20 lira da še jedeme žuta hrana s Dimi, ja zikam. Kvo še jedete? Ja, žuta hrana. Това жълта храна е, ти добре ли си? Не им действат добре YouTube клиповете на тия деца. Със сигурност не. Чакай, не дай, сега ще слез на тия кичос. А ти въобще, аз съм стар. Стой, ще щупиш то ягът. Какво правиш, бе, брато? Трябва да дръпнеш който ти яги, иначе ще ще ги да дихна риба. Ма не бе, той ще ти е кипчосъм. Не бе, ма що не остави да таковам бе, брат? А дали ми спусна тук, що първата риба? Ще ги да дихна риба. Обино се е дошъл тук и учи стига тръба. А дали ми дигна обино се? Тая трябва да я хванем, да знаеш. Ема, аз ще ги слезна тия кетна. Кво ще кажеш, харабийска риба, а? Ето го, дига се. Нали, дигна обиноса хора и се надявам да го хване. Обаче не дигаш риби, аз ще ги кипчос. Как търбина от кутия, там ще се. Ох, дигна се, след тебе върви, брат. Браво, Аделински! Не я напълвай, не я напълвай! Стой, дръж я, сега ще взема кепа. Аделин хвана бялата риба, хора. Успя да я излъжа. Дано не се пребия. Аделински кобна обиноса. Дето миналия път се отгадаме да бъде. Не! Мащаре, не го изваждай! О май гот! Чакай! Трябва мина отзад, спокойно! Откачи! Не бе, ма! Откачи ли се? Откачи се, а ушки ма аванс съм пуснал. И аванс бях пуснал, ама... Течението е тука стои изрода. Удари го по главата, ще го ебам, щастлив. Не мога. Изпуснахме обиноса за пореден път, обаче Аделин успя да го излъжи. Беше епична битка, но кратка. А времето е отврат, хора, отврат. Много красива риба. Не трябваше да го напъваш. Съм го напъвал, аз само ще спомня като върлици, колко го напъвам. Не, трябваше да го пуснеш и аз трябваше да го гребна отзад. Аз като тръгнах, ти го дигна. Първата риба за деня, но дребна. Дребна пастърветка, ето я. Спортна красавица, първата рибка за деня. За съжаление от малките големите ги изтървахме. Оцелихме топ време с Аделин, хем духа, хем ве, брутално. Е, тук след това като го минеш, мятай е там в тихичкото. Ако го минеш? Да, ако. Стоп. Ей, гледай какво съм. Глед. Виж какво имаш в краката. Намерих си въбера, да съм го изгубил или път. Аз даже не съм разбрал, че съм го изгубил. Бъди готов, казах ти. Тук трябва си много реди, защото са... Някъде, ама тук бъди готов за удар. Навсякъде има риби, ама има такива възлови, къде с фърлянето трябва си готов да засечеш. Още по-надолу. Те, нали го видя машкара откъде излезе? Те седат долу ниско. Знае да се пивна. Стой. Я дай кепа. Къде е кепа, бе? Ах, за малко да изтърва. Махнала ми е куката, братле, от въртена. Тя трябва да я в устата. Ей. Вижте на какво е способна пастърва 100 грама в това течение. 200 да е.
гледайте какво прави халката. А и куката и халката са сериозни. Представете си огромна риба какво може да причини, ако се завърти по този начин. Дръж кепа! Стой, стой, дръж я долу! Аз ще мина, спокоен. Обелим ковна, спокоен, аз ще легна. Майко, гледа, не се хлъзда с кука. Ще се отдави. А, откачи се ли? Още една се откачи. А, виж моите киса. Мята. А хулите с дърпа. Няма, разкъсват се. Е, тук виж, ти видели 20-санта риба, човек ми изправи халката в това течение. Наше какво мезе? Видех на Pointer 4.8. Дедето, аз много го обичам. Другия не ми хареса, ама дедето го обичам много. Как? Да, той държи, бе, човек. Той държи супер много. Аз мислих, че не държи. Миналия път го изстрелваш. Ева, метни, а тая беше хубава. Това беше, май беше американка. С американка е, да. Можеше това да е хубав и приятен риболов. Стига да не вале. И да не духаш едновременно. Да, не знам кое е по-гадно, бе. Кой е малината? Пометка е тук. Нали ти казвам, от место излизаха 2-3. Ако искаш, айде. Да. Ако искаш да бегам, е. Майко, внимай, че се хлъзга много. Е, такъв, а? Откачи си. Ами удари една е тази блесна на Savage Gear с волфрамово топче. Много добра блесничка. На мокри ни дъжда и си търсиме анцузи, имате ли? Намерих ти на тебе. Ето е. Не бе, ето ми с GTR топ. Да, виж. Виж, разтяга се, брат. Това ще ми е много. Това ще е секс. Тие май са женски, а? Бе, кой ще види дали са женски? И ти си права, ето клин е мой тип. Кой ще види като е студено, кой ще не види, бе? Прекалено са фешън тия. Нито анцузи, нито дънки. Бора, намокрихме се зверски и сега отиваме в магазина на кметицата да си търсиме дрехи. Помежу. На старата кметица. На старата кметица. На гербска ли е, бесепарска ли е, не знаем. Та, до сега не направихме интро. Здравейте, твичери! Ние сме мокри до костите. Интро малко преди да умрем от пневмония. Да, интро. Първо нямаше интро, защото бързахме да избегнем дъжда и затова не избегнахме дъжда. Аделин изпусна адски добра риба. Е такъв мъжкар албинос, който гонехме предишния път и не можахме да го фанем. Аделин успя да го излъжи. Два пъти му подгони, мен ми удари на едно силиконче, обаче Аделин го закова. Течението беше много силно и се откачи, иначе можеше и да го кепна, можеше и да го кепна. А можеше и да падна във водата. Ще се върнем за него, наистина златиста риба, около килограм и половина, 50 санта риба. Много красива риба, успяхме да видим супер отблизо. Е, насам. Как бе, нали насам? Мъжки. Мъжки, защото ви питам обикновени ли казваш обикновени? Да. Шо, а тие ли са необикновени? Еми, те са по 16, те са по 6. И, а, е тук виж има някакъв. Това е комплект. А, това то, е комплект, а то, ама то е дебеличък. Дебел, но е комплект. Дебел. Колко е комплект? 38 лет. Мали. Горнище и долнище. Да. А не, не се разваля комплект? А, не. А боксерки продавате ли? XL има ли? Я ищете в найлонче, ако можете. Какво се е? Има девчо на богащите в комедия. Що ми се смееш? Не, чакай. Да, малко по-широко. Взимам едни боксерки. О, взех го, взех го. Чудо! Аделина, ти не искаш ли един? А, ние нямам сега барута, дали не спи? Сега Аделин трябва да си отвори да си смени картата. И ето какво ще направим, ще щупиме кук. Това е от тие лайфхакове. Ще стане ли? Ще стане. О, перфект.
Ето ви лайфхак. Винаги си носете клещи. Как да си смените сим картата на телефона. Сега видим дали действа. Телефон. Този риболов ще бъде интересен да знае. Как ме яд за белия машкар? Ега къде си крие паричките, дали някой му набара телефона да знае. Да знае, че е по-ценно. А то лайфхак е жесток. То лайфхак е жесток. Ще го пратиме на 5 Minute Crafts. Това заслужава 1000 гледания, споделяйте. Айде сега отиваме да се стоплиме, да поисъхнем малко. Аз си намерих идеални боксерки и анцук. Вече се чувствам като местен селт. Малко ползвани боксери. Малко ползвани, да ни, както казвам. Вика, айде да не му се обиди кметицата. Снимам такъв трофейен картоф. Дай как какри. Навече имаше килограми 200. Картоф ли? Да. Е, той, а той колко е? Той е по-малко. Сега ще ви кажа. Аз го подавам за двойна цена. На двойна цена ли? Това е търговка. Колко е? 500. Е, представи си двойна над това. Ей, аз искам и е такъв хляб, преждаш много уния. Такъв хляб? Нали си на диета? То хляб как да си взема? Страни. С кашкавал, свинка. Люти? Натурална. Да, искам люто, ако има. Дарянче, в средата ли са лютите? То ще се разбере. В средата ли са? Да. Служете му ограничения. Свършихме с обяда с Аделин. Аз хванах една риба, той имаше два удара и аз изтървах една рязко, ми спря воблера. Аделин я каза, че е видял някъде към 40 см. Продължаваме, вече изсъхнахме и грей на слънце. Пейзажа вече е друг, обаче от рязката промяна на времето рибите са доста пасиви. В сравнение с миналия път, обаче се получава добър риболов. Сега ще видим там какво ще успеем, стискайте палци да хванем машкаря, не знам дали ще удари пак. То Аделин дето го набъл, обаче беше най-красивата риба, която съм виждал. Е така с извадена челюст отдолу изрод. Златисто бяло. И не забравяйте да се абонирате за канала, ако искате още такива интересни видеа и интересни места, на които не се предполага, че има риби. Тук още хванахме една рибка, която се опитва да ми счупи пръчката. Дивачка. На Балканка, артист Балканка. Виждате какъв брутален е този воблер. Просто няма откачане. Направо ги разцепва. И мен ме разцепи. Закачи се хубаво, факт. Все едно извира кръв. Явно това задържа рибите тук. Тук звъннах на Марто и веднага ударих риба. Чакайте, че още е борбена. Ей. Единствената читава рибка. Оха, тая от добрите, Марто. Ох, да. Тая от яшните. Тая от я... Ау, брат. Тая сме аквали. Няма горна джука. Няма горна джука. Тая е обезобразявана жестоко, братле. Ето що се откачат хора. Виждате как е обезобразена. Много красива рибка. Виждате джуката как е от едната страна и виждате как е от другата. Става все по-трудно за риболов, направо невъзможно. Аделин ме чака в колата и май ще приключвам и аз риболова. Е, тук ще пробвам пак и приключвам. Това е, хора, днешния риболов приключи. Надявам се да ви е било супер интересно и забавно. Ако е така, не забравяйте да ударите subscribe бутона, абонирайте се, натиснете червеното бутонче и пишете долу в коментарите, искате ли да продължим да търсим това парче злато, което изтърва Аделин, може би около килограм и половина невероятна риба. За втори път ни се изплъзва, ще дойдем за него за трети път, докато не го хванем. Айде, чао и до скоро!